Едно. Почнахме фокинг. Аз ще влезнах в друг мап. Аз влезнах в корото. Аз влезнах във второто. Аз съм страшно. Мита, ще ми кажеш кога ще почнем? Верно. Аз да почна ли да печела? Аз почвам да печела. Гей, какво ми е миличко личицето на момичето? Това е много подходящо за нели типичите. Мисля сам, знаеш как ми се сменя и гласа? Убива! Имам едно диаманче. Иди така! Защото не си слушал слушалките. Лъд, ние почнахме ли? Моят човек не може да се затича. Голям лак. Още от сега. И ще прецакам. Много гадно. Е, ако успея ли? Ти падна ли второто? О, две диаманчета. Вот! У тебе има ли друг човек, който говори? Не. Вот. Аз влезнах в криеница. Я с катачечка там бу! Аз убих нека. Знам и на мен един такъв глупав. Аз сега ще отида там, където бях. Да видя дали... Аз ще отида там, където бях. В пещерата. Има ли някой са? Тентира! Джели, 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 джели. Много ми се пика, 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 пика. Не смееш. Видях едно бъче. Видях го. Не. Уби едно блокче. Аз убих едно блокче. Аз имам 2 кила, ама на мене не ми ги пише ти 2 кила. Ле, много ми се пика! Не му се излагам пред хората.
Да чё от тебя, блядь? Да? Что? Ну что, что научились ты? Один. Один, два, на месяц, мальчик. А что научились ты в субботу? Подписи на английский. 22 и 18. И 4 с шелягом. А ты крещился? Боже, чуй. Добре. А ти 37 без прос. Добре. Мита ти кр... Саманда. 9. Амите. Сколько потолок, полный час? А ты кого си? Какого гора со стивичку? Аз не мога да го намеря. И някой да срещна, не мислим до тук. Як сам, бро? I'm bro, I'm bro! Yeah! I'm bro! I'm...